Здравейте, аз съм Христо Недялков, работя във фирма Pulsar от близо 3 години. Занимаваме се с видеотехника и с телевизионна техника. За Dueling Care научихме от нашите партньори Bitel, най-новото обучението, което бяха организирали. Приложението е доста user-friendly, като е удобно за техниците, които не могат да посетят обект, който не е наблизо, а е на по-отдалечено разстояние, защото могат да погледнат детайлите, от които имат нужда клиентите. Чрез използването на Dueling Care в фирмата се усеща доста повече ресурс на време, който може да отделим за други клиенти, които имат нужда от нас през времето, което спестяваме чрез Dueling. Бих препоръчал Dueling Care на наши колеги, които се занимават с видеонаблюдение, защото спестява ценно време.